чуват се някакви зверски кучета в далечината. Дано не ни нападнат. Кипчо, свой брат, нещо големо е. Оу! Так, 3 кила, брат! Омага! Catch me if you can! Ще ни намериш, аз като ти казах. Дай, ходим на Панчарево. При децата, ти не, ще ходиш за штуки. Привай! А? Къде ще ме чакате? Никъде! Какви сте долни щелате! Аз се върнах от Гьола заради вас! Да, а къл беше? Ели! Дай, а вие не искате да си в приятната компания? Пинг-понзи такива, приятната. Те, като се установиме къде сме, ще ти кажа. Да, вервам ти аз на тебе. Нищо, аз съм тръгнал нататък. Не, бе, ще ходим, първо искаме да видим, само ще погледнем реката, защото не сме я виждали. Абе, като спреме, ще ти пратя GPS координати. Добре, аз идвам, сега ще видя на такова. Вие къде сте? А къде ти сме? Сега сме на България. Здравейте, твичери! Тук сме с Аделин. Зад носа един сак с примамки, понеже не знам къде ще ни отвее вятъра. Защото с Аделин е така, или ще е за клен, или за костури. Тръгваме за пастърви, озоваваме се за костури или за штук. Така че трябва да съм подготвен с две въдици и един сак с примамки за всички видове риба, които има в България. Добре, че не е морски риболовец, че трябваше да нося и морските въбле. Не се знае, не се знае. Да. Но запалим от тук към кулата надолу. Ако за първи път посещавате канала, това е канал за риболов, може да натиснете долу бутона абонирай се, ако не сте се абонирали, до него има една камбанария, ударете я и не. А за тези от вас, които знаят канала и ни познават, може да ударите един лайк и летните шапки, за които ме питате толкова много време, най-накрая намерих подходящи качествени шапки и са готови. Ей го, гледай да не се блъснеш. Ето я и моята, на Аделина, тъмно синя, 3D мрежичка, пичо, 3D мрежичка. Ей една. За сега има синя и тъмно синя. Пишете ми, ако някой иска шапка Twitch Fishing да ми пише, 20 кинта. Какво му плащаш? 100 по-спонсорирате българския риболов. Българския риболов. И нашите банички и кафето. За сега за банички няма, само кафе пием. Да, само кафе пием. Да, като купите шапки, спонсорирате нашите риболовни трипове. За сега не сте купили много и затова отиваме на Панчарево. Скоро ще спреме и за риба да ходим. Какво става? Как ти намери да се, на секундата ни намери? Е, миришете ми отдалето. Не на друго, на баница, бе. Колко си долен, как ни изнамери. Ние тъкмо ще ме се скрием, шурат. Знам аз. Ти сте ми потайн подли. Добре, бе. Къде ти е камерата, бе? Взели дипъра. В колата, бе, дипъра. Е, дипъра е в колата. Е, чух. Дипъра, чай. Ма ние почваме бяхме ти в крема. Какво си взема, бе? Хиляди платихи. Кафе? Кафе ли, бе? Но не няма баница. Я ще се некои трябва да се жертва за канала. Ти си най-слаб, ние се опрасихме. Да, съм се опрасихме. Ние къде го видим? Я да видя. Е, баничаницата колко риби. Баничаницата колко риби. Тука вира е бая дълбок. И може би ще се наложи да сложа нещо е такова, което да гази по-дълбоко. Спортен кифал.
първата риба за деня. Сега продължаваме да видим какво ще излезе. На дълбокия поинтер, както ви показах, с по-дълбоките вирове отгоре нямахме кой знае каква успеваемост с повърхностните, затова този пък сработи добре. Хайде да връщаме рибката. Така е в планината, момчета. Нищо хубаво, поне че имаме кеп за кефалчетата. Тук си е за гъщеризонес. Чосва я, брат, нещо голямо е. Оу! Оу, тая гигант! Чакай, чакай, чакай! Чакай, чакай, чакай! Ей, сто кеп, не мога работиш с него! Опа! Опа! Ох, на батко! Ох, на батко! Браво! Оу! Най-злам, бро! Оу, тая е зла! Тая е зла! Ето защото гледаме клиповете, аз гледам всеки един твой клип. Така ли? Много голям твой фен, да. О, ватко, ватко. Спининги са, но много яко гледам всеки клипове. О, тая е хубава, брат. Я дай. Люспата от Амура ли? Да, бе, тая е люспата от Амура. От минало седмиче. Е, за никого да не си я пазвал портмонето. Добре. Ай. Я държ. Ой, ай, ай, ай. Мали? Да. Красива, виж червената перка да, отгоре. Да. Ето една красива риба, неочаквана. Колегата тук ни донесе късмет. Докато снимаме рибата се релисна, ще продължим за още един, какво ще се случи на там, дали ще излезе още някоя такава топалка. Та беше неочаквана, сгана зверски. Обаче леко се понарани в кепа и си замием. Ще видим дали има още по-надолу по реката. Оп, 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 оп. Не, това чапло е, братле. Тук е бати мазния. А тая виж какъв вир си беше, бас пъстърваджийски, такъв със силно течение. Той е прекалено мазен според мен. А? Дай кеца, бе, брат. Аааа, fucking shit. Найкито. Падай, падай. Що не взех бутушите? Всеки път, братле, всеки път. Глед, какво става там? Глед, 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 глед. Е, тука ще удари. Пак беше голема. Да, бе, човек, пак беше голема. Удари си и закачи на това, на Джаксона, защото потъна. Паси рибата, човек. Аз не ги е така изтеглях. Закачи си и се откачи. Паси майката. Копеле, тук ври отри. Пак беше хубава риба, бе, човек. Пак беше триска. Даже я видях и как се жлътна. Ще е кама, това е моята вилица. Тресваш подложка на въхнот. Имахме удар, пичо, имахме удар. Още една се откачи, човек. Да, бе, е тук. Мета ми метка и го държа в държалото. Паси якото.
само цък-цък-цък се качи се при труса, се видях как излезе. Ама знаеш как е така на задържане е тук. Не знам ако е само една, ама не би трябвало да е само една тук. И тая беше добра. Трябва да джапаме. Не, и дота крък съм на това. Аз джапам, брат. Как е температурата на водата? Мокра. Добре, че имаш бутуши и гащеризон. Добре, че да. Получи се бърз, но качествен риболов на непозната за нас река. Имаше изненада и човек, който каза, че е ловил само кленчета. Хванахме пред него доста едра пастърва и се изуми. Жалко, че другите 2-3, които удариха, се откачиха. И сега изчезваме от тука. Не забравяйте да ударите лайк и да се абонирате за канала. Ай! Чуват се някакви зверски кучета в далечината. Дано не ни нападнат. Идват, братле. Идват. Чуваш ли? И не е само онова. Не е само онова умрелото. Вземи си меч. Бате, трябва ти кажа, че ние се дали един път влизахме в реката посред зима. Ама ни принудиха да стоим 15 минути. Да. И не е гаранция, че някой бесен няма да скочи в реката, дето му е до коленцето на лапичката. Атко. А някакъв, не знам къде, в коя местност казаха по телевизията, човек. Ама от тия, какви беха някакви... Не Джак Росо, Финно Росо, какви беха? Абе, едни големи. Кангали? Не кангали. Някакво по-фенси име беха. Канно Росо ли? Канна Росо? Кане Корсо. А? Кане Корсо. Кане Корсо, същото. Четири е такива, брат, са го изяли. Да, бе, в смисъл намерили са го умрял. Сглозвам. Е, не е сглозвам, но са го трепали. Дел, уплаших се. Бик! Его е, седи и гледа ум. А, абе, ти си шал, как не стреснах. Как е стреснах? Епа и аз се стреснах, като и гледам тия дяволски роги. А то е тука лежеше, онова куче мършавото, ама надолу не съм мършен. Е, тука вече някъде трябва сме ги отминали. Ле-ле-ле-ле, тая 2-3 кила, брат! Това е огромна риба. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо! О, мъгъ! Дай да те снимаме с това нещо. Бати бидон на лати ти от лиза. Той Аделин хвана невероятно чудовище. 3800 показа кантара. Това за Балканка е абсолютен рекорд по всякакви... Сега ще ви я покажа, само дано не избяга, след малко ще я пуснем. Трябва да й направим подобаваща фотосесия. 3800 свинки, а! Право, Аделине! Кой яде баница, ще сполучи. Да. Я дай метърчето. Аз се подигравах на Ники, че е взел големия кеп. Викам то, какво ще хваща с тоя кеп? Бате. И се лицет калата. Я дай. Даже и повече, защото тук опашката е... Ооо, отплава!